Сега, след като контрафилето вече е подсушено, продължаваме с нанизването на конеца, за да засъхне. Ето така и продължавам с останалите парчета. Сега правя подправката за контрафилетата, в които ще бъдат овъргалени. Слагам на око риган, червен пипер, сминдух, шимен. Още малко червен пипер слагаме. Объркваме го и слагаме парчетата едно по едно. Хубаво навсякъде да има от подправката. Ето така. И продължаваме с другите парчета. Ето това е моята домашна пастърма, която отива на тераса да съхне в продължение на около 20 дена и после се консумира с домашно вино. Да ви е сладко и весела Коледа!